Ще си смут. Трябва ми Си човек, ама не ме решиш мен като човек. Ще ми изгориш така косата. Не, аз съм пуснала. Аз кога те горя тебе? Еми, шушара? Аз извинявам, фризьорката може ли малко по-нежно? И без това имам 3 косама на главата. Може ли да ми останат? Аз ти правя прическа. Ма тази прическа много боли. Само мен. После на тебе ще ти направят прическа, да меки ти ще пищиш. Да. Имам после аз на тебе. Трай бабо за хубост. Добре, чур. Ама може и на ушки. А може и на ушки. Да. Добре. Останала ми има още какво да проскубеш. Много има. Добре. Да. Друг. Айде служи на мама. Може ли да е нещо, което да не ме скуби? Това няма се загуби. Да, само има един мой косъм там. Да. Не. Сапун. Да. Това ще стане добре. Това е сапуна. Това няма хич. Сапун. Мил. После дали ще мога да ще се среща. бъдеш разкрасена. Добре. Слушай ми, виж. Да. В какъв цвят? Ето той е. Ма кой цвят? Розов? Не, това е не е розов. Кой цвят? Излезна с розови вежди. Това е виждо. Виждо. Какъв виждо? Завежди очевидно. Слагаш ми червило на веждите. Сату. Сату. Сащата. За устата. Там са. Да. Аз да питам, с една четка ми рисуваш веждите и ми слагаш и червило. Да. Уж. И си е чисто. С дрехите. Чистиш я в дрехите. Да. Ще ми правиш ли разкръстителни процедури? Да. Да ми мине. Да, цялото повече. Цялото повече. Да. Научихме нова българска дума. Айде. Колко много? 9 и 10 Какво това? Лева лева. Стотинки. и стотинки? Боиме. Нещо ми търсиш. Това е за устата. Не, това са тука. Това ти ще следващата клиентка. Да, но не. Не искам. Не искам. Доста добре те връзва. Масаж ли е това потупване? Не. Това е крем. Крем? Да, крем с потупване е така. Да. Да на мен така да не ме шамари. Може ли ми дадете? Благодаря за разкрасителните процедури. Следващ. Айде, лак или Салат.